Asta хваща влага, извиня. Чакай бе, сега не дей въобще. Ма няма, виж сега, не ме ми писнат да слушам олигофрен такъв да ти еба майката до девето коляно да ги еба всичките. Каква е та санет хваща там мухъл бе? Ще те еба в изсъхналата сперма, ще те еба, ясно ли ти е? Аре бягай от тук. Не можеш ли да ме станеш? Търся. Бокулка, говори с мен, няма да заекваш, разбираш ли? Защото ще дойдеш и ви скарам от селото и ще запаля табелата с тебе, разбираш ли? А? Давам 2500 на седмица евро за охрана. Защото не ми трябва някой да ме вади. Какво плащаш, бе? Поне път ти си опрей къщата, бе. Та с малката палатка, къде че дойдеш да събора като дух на два пъти, бе. Откъде си, бе, палячо? Ще те еба пилота, ще те еба. Ето така и най-много ми нахва с големи слушалки, дет ме следят на среща. Палячо, ще дойда ще бъд тебе и майките и жена ти пред тебе, разбираш ли? Аз сам ще бъд тебе и жена ти. Аз жена нямаме моето момче. Значи имаш, нали имаш майка? Малко дърта, ама нищо. Дъртите с големите цици. Мале, напрочи ще и пръста в лазната от секс. приятелка даже, аз Ще го пратя в Инстаграм, какво? Чакай, не разбрах. Ай, лека. Черен бе, черен. Аз съм черен. Погледни са. Брат, вари си купи по-хубава камера, разбираш ли? Защото ще той... Брат, кой си купи? Какъв е то? Какво ти огледало по средата на нищо, е? Брат. Не ми викай, ей, брат не, тати да, брат не, тати става, да. Ти си ми баща, ле. Ти мой си ми дете, бе. Поведняло. На колко си бе, палячо, на колко си? Къв палячо ти дай? Пичи, кой намък си? 0,7 ви? Бах ти малко това, аз съм 0,5. Да умре майка ти 5 пъти. Дали ме? Дали бе, като дойде няма с толкова смел. Ще та хвана за яката и ще каче там горе на ете шапката. Ай, искаш да се пуснем. Откъде си? От Пловдив. Аз съм от Пловдив, ела Кючука. Кажи му, ще тръскам цигарата на пъпъти, мържу. Аз ще тръскам цигарата на пъпъти, разбираш ли? И повече не ме занимай с глупости, защото ще ти направя втори сюнет. Аре, брат, дай си Инстаграма, аз си го дам, аз си го дам, Дай сега, аз ще го дам, Ти май сам май си го режа, ти добре ли си? Коле да мина моето момче, махни го. Брат, тя и майка ти излезна извън Палячо, ти не знаеш български, Кьопеле, брат. Кьопеле. Кажи му, избърши си пола. Извинявай. Палячо. Ей, смешник. Избърши си пола, бе. Ау. Само забелязах. Ау, виж го! Спелязали. Избърши си пола. Брат, обръсни си главата, моля те. Кажи ти куче да не ме гледате. Не, верно. Ти, кажи у нас беззъбата крава на кучето, твоето е там до тебе да не ме гледа по този начин, защото ще дойде, ще му изкарам очите и си играят тенис с него, разбираш ли? Да, бе, подкамана. Че готин ли си? Бях да ми пее попа, примерно. А Де факто бях на погребение. И после попа дел у нас да ме опява тука. А защо на погребение си ходил с бяла риза? Черно, взема с слия с ризата, после как ще ме видят? Много си скучни, дайте да вайбари. Хай. Тройка, искате ли тройка? Не. Що? Що смисъл? Какво? Що сме в тройката? Като хване дети за косите и направо в аспиратора ще вкарам. Ти бе, тихо бе. What are you talking about here, bro? Ще туря на майка ти в гроба, разбираш ли? Аз съм баща ти. Аз съм той, трябва за пишката на баща ти. Разбираш ли, бакулки, аз съм баща ти. You're crazy, bro. Аз не съм крейзи, ти си оне дет. Bro, I punch you one Ще more. хвана баща ти дет бачка в БДЖ-то и ще го бутна. В релсите, няма мро. I punch you one punch, bro. I You're am a your die. dad, разбираш ли? You're a die, bro. You're a skinny man, bro. I'm a professional fighter, bro. What a joking, bro. Why you're professional fight bokuk shit though build boy. Repeat after me. Repeat after me, веднага. Come, bro. No problem, bro. Ти имаш проблеми с Do you мафията. send me location, bro? Решили No да я. problem. Ще имаш проблеми с мафията. Where from? I'm from Russia, bro. Russia.
Кажи му kill yourself, nigga. I'm from Russia, bro. Moscow. Kill Kill yourself. yourself? Kill yourself, nigga. What a... Hey, bro. You don't... Yourself. Yourself, Kill yourself. yourself. Kill yourself, self, pedal. What is this, bro? This is my address, IP. Go in IP hell, address. go in That hell. is your Oh. address? Yes, yes, this is my address. You're sure, bro? Yes, sure. Bro, I crush you. Да умре майка ти! You Do eat you my don't dick, have кажи. chance? Да, обмане го то. О, чере мангал цигарин, какво става? Кой е мангал, бе, педерас? Ау, то стига, че и мангал и педал. Било майката и комбинация. Какво става, бе? Чере мангал да тема майката. Какво става, бе? Какво правиш моя сайт без да си ме питал? Боклук, какво правиш моя сайт? Да не се не путката на майка да знаеш. Аз казах, че то се е мангал, че не ми вярваш. Ти педал ли си случайно интимен въпрос, Боклук? Отговаря по най-бързия начин, да не дора ти махна пишката и да направя свинет. Педерас ли си, бе, брат? Бе, умре майка ти, бе. Айде ме махат. Го и то, Бокуката, ударяне на пролуса ти ще влие в мозъка, разбираш ли? Мисля, че те бол стата. Мене ще ме беше. Айде де. Аре, гледам се по телефона. Ти си някаква чернюка. С тебе ще запаля барбекюто, бе, Боклук. Свете с бяла тениска, гледаш на кръв, ще Свине стане. тениска, необразован, това е риза. Аре, бе, аз си мисля, Ще справят на мене на ден на жената, не е ли ден на майката? той това е празник, бе. Моя? О, ще кажа на тема, ти забравях, че нямаш майка, бе, брат. Оф, много съм ебан, бе. Как за брат, кони? Къде си и откъде си? Ямбол, бе. Ямбол! Трите ленти. Так, 3 ленти. 4 ленти с тебе, бе, педал. Ти беше направена лента на пешеходна пътека и ще направя, разбираш ли? Ти мене ли гледаш или хуй ми гледаш? Как къде, бе? Пордо хъба, бе. При малко ебах майките, сега викам да се пуса малко скоро. Ще го сложа на устата. тъй. Я да видя курвата там, дед говори. Искам да видя курвата. Дай да покажи стаята. Покажи стаята покажи. Искам да видя стаята колко е 2 на 2, бе, педал. Дай да видя. Майка ти ще бъл вътре, ще се изпразна майка ти слушалките. Чули ме, путко. Как се е бил бе? Ей, педал, да умре майка ти пред тебе, бе, Боклук. Абе, да не се върни само. Ще убият бой. Ще убият бой, путка малка, разбираш ли? Арела, бе, арела. Бре, аз съм от Варна съм. Арела. Ела ти, бе. Ти имаш зоро, бе. Какво да правя там в Ямбол, умрялото Ямбол, бе? Не, направо от Ямбо няма да се. Ямбол няма да изляза. Ела ти във Варна и от чайка няма да излезеш повече, разбираш ли? Ще те отдаваме в морето, хващна ти главата. Так, така, питам те, изкарвам, разбираш ли? Той те е Умрял. лесно. Няма лесно, какво лесно? За мен всичко е лесно, разбираш ли? Айде да покажи курвата е там, дет се показва отстрани. Не се показва, дет говори, давай искам да я видя. Дет бачка за мене и за баща ми, давай да я видя. Брато, не контакт с тебе, виждаш ли го? Не. Ще хванам си очи направо, вътре ще ви вкарам. Може да те карам и за другата. Ти нищо не мога вкараш моето момче. Ти си 1,10 м, 7 клас, ще се правиш на мене. Бокук, дай да видя, курвата казах. Ете. Я пак. Мой. Ай, че зая путко. Не. Жена. Ей, жена, дай да ти видя средния пръст, давай. Ай, покажи ти. Аре. Жука, бе. Как се хваната пак е тя? Буклук, толкова ще те разкостя. Че ще вкара в чашата на майка дет сипа мляко на баща ти, разбираш ли? Да, бе, да. Таз картина виждаш ли я? Картината виждаш ли я? Ще я хвана направо главата ти ще бия. Няма какво. Ядосваш ли се? Я да ти видя колко си ядосен. Давай. Смятайте, ето съм ядосен, ти да се преди няма да видя повече шматката. Няма да ме видиш. Напротив. Ти няма да видиш, защото вече, брато, ще си падна на земята и си в безсъзнание. Какво правиш там? Я да видя, бе. Дай да видя курвата, искам да видя курвата, казах. Курвата веднага, курвата или... Това е майка ти, бе. Педал.
О, малката курва по макинята. Дай да видя малката по макиня, ония аборта и там, детка са го изкара на части и веднага дай да видя. Виждай, виждай. Кажи бе, педерас да ли? Малката кучка. Аборт, какво става, Да ти ба, дебелата остана ти ба. Кучки, момичета и момчета. Внимавайте как ми говорите, защото ще взема комшиите тухлите и ще възачаткам всичките по една тухла в главата. Ще внимаваш само как говориш. Ще теба в аборта, ще теба. Внимавай, Чуманка, ти още ще говориш ли? Ми да бе, ще говоря, ай говори ти малко. Обаче, много говориш, а пък действия малко ще те и остата. Сестричка е там, дета просто ще излиша, разбираш, ще е пръста в фазната от сектори като почне на работа, защото тя бачка за мене. Бачка за мене и сега се прави, че не бачка, ама като е хвана утре и като минала по хуя целия сташаците заедно и направо Нищо как се досъжда? Виждай, още си кажи как ще вредиш. Дойде там и ще и ба. Направо ще хвана двамата и направо так! И сте долу на земята вече. Ти главниш. Дай да видя курвата пак. Курво, ще тя майката по макинска, дай да видя. Дебеля, виж го, Аз съм дебел. Брат, знаеш ли, че ако взима тази цигара да я пуша, аз направо главата ти ще взема за пепелник, разбрали ма? Да.